ли е грешката? Ма се надяваме, че област ще се махнат бързината от преди след време. Защото появи се Райчо, ще е добре. Се появи, ще ядем да по-голям. О, да 500 споко. Аз се притеснявам кръста. Кръст, че не се трябва да му намокри. Въздуха е чистичък такъв. Те сигурно долу се пада в котловината. Защото това според мен е... Помниш като отивахме към Бистрица, към Пещера? Надолу към Панчарево От Панчарево ли минахме или какво е такова? Да, те беше високо, може и друга. А его е там чак от ето, его те вече. Его е... Други ентусиасти има. И те са по-голи кълки. Вербе нямаше да мога да правим. Верно, че ние поне щяхме да се върнем. Поне щяхме да се върнем. Ето го спирката се вижда споко. Къде тръгнахме и какво направихме? Безотговорно. Но пък, какво трябва да се... Няма се оплакваме. Сами сме си го избрали. Просто откъде ще слезе? Там уния хора, където се движат, не изглежда равно и добре. Не знам. Мали и Вера, той слизането. Караме ли са приключения, брат? Караме ли са приключения? Ето черни връх. На черния връх сме. Викаш. Той си е и черен с тяло. Черен си, да. Чакай да се не наглеси. Обаче там, ако тръгнем по оня, ще да излезем баш на Алекото. Ще тръгнем натам, виж натам не са по-малко област, според мен там е слънчево. Да видим къде върват повече хората. Ще питаме ако трябва. И къде е най-лесният маршрут? за слизане. И даже има едни голи одат. Помежду другото там имаше и където е стръмно, такова като въжета. Снимай нагоре, снимай налево, снимай надесно. И ако искаш, докато има мрежа, го прати, поне да знаят къде си. Да пратя локация, викаш. Локация тук си мине. Минете ли съберете. Да. Де дърпатя. Това ще да е черния връх. Вече. То е 12 без 15. Викаш преди обяд. Не ги с колелета, виж. Ще пече
е заря, всичко е наред, да си играта сме. Тия колелета откъде ще минат? Те са минус. Ако се турне първия, Няма сакатурка там. Виж хората слизат умно. Как? Ма ние нямаме кили. Ей, там нататък има още станция. Оп, то дале фия. Падна ли малкия? Да беше мирно седело, едикатората. Имаше някаква игра на времето, дето така се слиза. Качваш се на последната станция и стреляш там. Какво? Нещо за нацисти имаше така игра. Паркетни кони. Също тук е царски път, Зарел. Караме по царския път. Точно така ще не беше ни заведеш. Всъщност е там. Трябва да им кажа слизам, чакай сега. Ще прибери телефона, че след малко трябва да скача да го взема. Чакай, сега ще покажем как се слиза. Моля? Пред нас няма никой, това трябва да го хванем и да го дигнем после. Чакай ми, те го дигай, те е бърза. Аз да видя, аз Те съм се дигал. левикатората власти се дават на края на Дунава. А той ще го изпика. А не, телефона извади от гащите некъде. Е, там тук заминат още хора. Сега като такова тия ще липсват. Като стигнем тук да вземем слънчици. Те ще задържат това да се Те ще ни го дигнат дигнат слънчицата. Да, бе, то е измислено. Така хубаво, като има слънчице, че... Е, там всъщност е станцията на Черния връх. Е, сега тук като имам горе ще му бием един шут. Те го задържат. Те с това телефона може да вижда. Пак, Беше. Дигаме. Бързи ли бяга? А не искам, как ще искам?